97 или 98 кг. Вие не ги мерите тия коли, има си прави. Кажи бе! Дами и господа, 5 часа е и имаме 3 часа до старта. Очертава се много свежарски ден. Добро утро или добър ден, или както там му казвате, около 45 минути по-късно от последното включване с товаренето на количката. И вече сме къде? Финалната зона. Чакай 5 минути. Отслабнахте ли? Вие отслабнахте ли? Бяха 12 кг. 3 чупени флекса, 2 скъсани ленти на лентоотрезната и всичко е точно. Да, днеска ми имен ден. Ти ли бе? Да, днеска бил ставри ден. Let's go! Днеска Red Bull от мен имен ден. Тук докарахме и шофера на Track Log, защото, както знаете, той няма да вижда през цялото време и трябва да не изости трасето. Аз бата винаги съм подготвен, взел съм си маркерче, за да мога да си пиша къде се препятства. Ето, примерно, виж тук. Скок. Давай по-големи скокове на топ трасе. Това е 15 градуса ляво. Градуса, от тогава мисля съм го ударил поне към 40 и нещо. Те, що няма те лъжа. Да не съм те видял да пипаш бирачката. Добре, има наши хора и след маршалите, така че... Ако се пуснем, ще ни тикнат. No chance. Ще ни тикнат. Това са тези, които не са от Велико Търново начало, ще ни бутнат. И най-добрият приятел на Ставри, не знам дали от това GoPro ще се види така, но ще зумнем лекичко. Аз с него още не се познаваме толкова добре. Не сме се снимали още. Днеска мисля, че е чудесна възможност за това. Че даже може и да спечелиш нещо. Това не изглежда никак добре. Респект да сен. 400 метър, това не е. Паде този скок, много ми хареса, искам да с 300 да мина. Абе, той е крив, виждаш ли? Виж колко е крив. Самият там. Още 2 крачки, 2 на ум. Ще е много висок. Много висок? Брат, това е една пеня. Си докараш сноуборд, нали? О, шит. Мале, пешо, как ще го насочим тук? Право в кулмите долу. Да. Ще спреме в сода. Покажа кой ще ми бие. Няма как. Дали? Няма как. Мисля, даже няма да е близо. Вашата количка толкова кека ме е станала, че аз стигна до старта, я не. Така че не знам. Може да се стане някакво, може да се стане нещо за малко. Ти ли си техническата инспекция? Аз знам за креативни оценки. Не е ли рано за това? Не, трябва в 9 да си готови. О, шет. Трябва да сме много бързи. Това не мога го познава от вчера. Мога ли послушахте ми съвета с фрезата? Какво ще кажеш? Той сбор короната. Мерихте ли се след снощи? Да. А и сте я бладисали? Да. Тя е много лека, няма нужда да я хващаш. Точни сме, нали? Да, бутайте. Айде. Първи чек имаме. Минахме техническата конференция, което беше най-голямата пречка. Калахме 2 стека монстра, всичко беше окей. Добре, True story. Най-пипкавата част от цялата количка, от тези 2 седмици, финалът на всичко. Добре, Лефина. Добре, че са лепенките да ви оправят дизайна. Какво каза? 3,5. Я, сега ще става пак. Може ли друг съдия? Има ли други? Ако не мога подам конденсация. По-малко, брат. 10 сутринта е. На който не му е рано. Никой не е рано. Аз ще кажа на здраве, брат. Айде, здраве. След тази вечер ще кажа на здраве. Можеш да познаеш кой от тия съм аз?
Ляво. Най-ляво. Какво мислиш, с мустак или без мустак? Как се чувстваш? Как се чувстваш? Значи започваме статистиката 1-0. Аз съм за мустак човек, 100%. Бато, нали? Да. Thank you. Мъжете знаят защо. Гендарен човек. Малко ти се е подула ръката, какво става? Хватна му пиене, Потика. Алергичен от непиене. Това е за по-големи чаши. Никой не си направи труда да направи тест райд. Бате! Ние умираме като истински мъже, какви спирачки. Мале, какъв пушек, какви неща. Леле. Пожарната, къде е пожарната? Пожарната! Сега. Не перформанса сега. А ние така си... Да, ние сме си така. Подготвени. Беше с 20 кг за една нощ и те го направиха. То преди малко. Така че сумарният ми сън за последните 40 и вече 50 часа е 2 часа. Без да преувеличаваме изобщо. И вчера даже бях и на работа. Ама бре! Има история за цялото нещо. Преди бяхме бобсейки. Ма вие не бяхте ли първи? Бяхме четвърти. Видя ли в очите на хората сме били първи дори? Да. Ма аз ви помня с едни ятрика. Иначе концепцията на това нещо е уиски фриски. Ние сме уиски фриски, защото ние сме скиори, които пиеме уиски и караме ски и уиски фриски. Ето тук мога даже да ви сипна по-много, ако искате, вижте колко лесно става. Но е доста раничко още, така че ето ще го става, който иска да се почерпи. Какво е това, брат? Айде, раздавай! Айде, на здраве. А пеше, моля си още един или ще карам? Ако някой пита, аз не знам да се кажа да здраве, защото предния път не прецакам. Да. Ей! Пинаха си, имаме ги на видео. Ще ги изнудваме, ако нещо се направят. Бате, проблем е, че аз си пинах и между другото, аз усещам как погледа ми вече е много по-фокусиран. Не, аз човек виждам. Така говоря и плюс това съм чистоглед момче. Имаш предвид, не си бил на състезание трезвен или не си бил на състезание трезвен? И двете съм бил. And now here they are, the most daredevil group of daddy drivers who ever whirl their wheels in the wacky races, competing for the title of the world's wackiest racers. Cars are approaching the starting line. Пешо? Доста подходящо облечен си. О, шит, тази бутилка не влиза. Влиза бе, всичко е измислено. Ние за 2 часа сме го мислили това вчера. На ваше разположение. И вече към 1 часа първият човек зачел се в етикета. And they're off! Кекава е станало, че аз стигна до старта, я бе. Как мислите, че ще се справят? Аз си оставих 20 минути, то вече е пъпи. Въпреки, че природата е абсолютно срещу нас с този дъжд. Но ние сме донесли най-скъпите си дрехи. Да, ние сме с гуми, сликове за доста сухо.
това изобщо не може да ни попречи да спечелим. Трябва да проверим налягането на гумите. Трябва да ги напомпаме, не да го проверим. Big Bear, a Big Bear, Big Bear, he don't take no guff, he's Big Bear. Going down the road, got the fellas on the back, checking on his fingers and a bud six-pack, drinking in the morning, little hair of the dog. He's sweet as a bird, but it smells like a hog. Big Bear, he's iron tough. Big Bear's got a chest like a rug. Big Bear, he don't take no guff, he's Big Bear. Аплодисменти! Княжевските мечки! Да видим оценките на журито! Десятки! Петдесетки! Трасето е готово. Когато видите знака се вдигне нагоре, може да тръгвате. Старт! Take my card and I stand in line to make a buck. I will go overtime. Yes, sir, let us keep coming in there. Phenomena. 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 Хайде! Как намаляваш? Аплодисменти за Амадео Бей и тяхната собственичка Уиски Фриски. John was the first one to pull you down. He took one drink and he started to clown. Passed you to Hazel, Jane, and Jack. Penelope got you and passed you right back. The doorbell rang and what did you see? In walked Henry, Fred, and Marie. They hit you high, they hit you low, they hit you fast and they hit you slow. Whiskey on the shelf, you were so quiet there by yourself. Things were fine till they took you down, opened you up and passed you around. You dead and wanted another. They reached on the shelf and grabbed your brother. It's a shame the way they did you in. Then reached up and got your brother gin. Grandfather Wine began to tremble with fright, wondering if the party was gonna last all night. Grandfather Wine knew without a doubt he was next in line if the juice ran out. Whiskey! Това са скиори, които Да съберем реквизита, че се разпилява по сцената. Оценките на журито. 8, 9, 9, 8, 9! На това му се вика шоу! Като видите знака се вдига, може да стартират. Като пиратски кораб се насочват към първото изпитание. Абсолютно безупречно го преминават. Носят се като таран по трасето. Ето и през миналото препятствие преминават без проблем.
безупречно преминаване. О, каква невероятна маневра беше това! Давай, давай! Ето и последния скок. И Амадео бе финишира с аплодисменти. Отбор Амадео бе и тяхната количка Уиски Фриски. Това е! Не бе! Къде е другото момче? Изостана ли? Трябва автографи долу. И даже носа не падна, ти от ли си? Единственият демидж е седалката. Бате, от време виждаш, нищо не виждаш, такъв. Защото ние залахме, че този чеп ще падне на първи скок още. Много е здраво дори. Аз те видях, да. Към Ставри, завивай! Такъв последен жлу. Виж тук, я вие. Айде, Ставри се почва. Айде! Шампиони! Закривам се, според мен може да уклирнем този джъмп. 5 пъти на пеш, спири, не знам, дай! Дигаме ли? Yes, бе! The winner is... Княжевските мечки! I'm joking! It's a joke! Готови се! Пати номерата! Yes, бе! Дай го! Сипай! Добре, защо ми дадоха на мене последен шампан в като е? Какво най-пяните, най-бързо се спусне? Ако обичате интервю. Главният виновник, вие го обвинявахте по цялото време. Амадео бе. Амадео бе, първи сме бе! Здравейте, честита победа, айде сега при Нова телевизия! Първото място грабнаха отборът Амадео бе, които се оказаха фенове на ските и уискито. Бутилката е доста аеродинамична, по принцип, защото конструкцията е доста стабилна. Начинът, по който ние излагаме нашата количка, е доста уникален. Все пак ние излагаме нашата количка вертикално, а не хоризонтално, както всички други участници. Нещо не знам. Може би всеки може сам да опита от този божествен еликсир. Това мисля, че сега за победата не е нужно. За победата е абсолютно нужно. Точно така, за оператора си. Абсолютно, да, някакво няма оператора. Тук дъжки валя, всичко. Абсолютно съгласна съм. Много пиете ли? Това ли да се продихте оттам или не? Много караме ски. Много карате ски. И тук... Ловия съдия! Значи фанали щека Русиньол. Не мога да сбъркам завоя изобщо. На здраве! Айде! Дън! Честито на печелищата! And with that, back to the studio.
Имам много важни неща да кажа, само секунда. Ето ни няколко дни след състезанието вече. Мисля, че всеки е поспал поне по 15-16 часа. Чай само преглътна Златното Добруджа. На кое място ме нещо не пише, брат? Абе да не пише. Щупихте ли я, бе, брат? Бате, верно ли щупихте? Аз дори не разбрах, че щупя. Ето да се види на кое място сме се пак. Всичко за края си направо. Не мога да повярвам, че не щупите. Оп, все едно нищо не се е случило. Готово. И не знам от тук вече какво трябва да правим. Някъде да складираме нашата количка, за която имаме една идея какво мога да направим. Нещо свързано с двигател и задвижване на колелата. Ама да видим това кога ще се случи. Ако имате някакви предложения за тази количка и ако сте някакви глупости да направим с нея, пишете в коментарите. Отворени сме за всякакви глупости. Тук е момента и да благодарим на всички замесени, всички, които ни помогнаха. Вафли Ная, Солети Златна Добруджа и Кока-кола 2-литровки. Искаме да благодарим на компресора, който през цялото време блучеше и работеше. Приятел, без теб нямаше да се оправим. Делка го каза това с благодарим на Кока-кола, Вафли Ная, не знам си какво. Все едно ни спонсорират, брат. Не ни, Златна Добруджа, въпреки всичките реклами, които са им правили в тези влогове, все още едно пакетче не са ми изпратили. Колко кила качихме заради тях? Да. Златна Добруджа, come on, man. Сега вече направихме това, което искаме, спечелихме и само тук нататък трябва да се спешно да влезем в нормален режим и вече да не бълкваме толкова много и да не ядем постоянно, защото ни предстои какво? Red Bull Ring. В Австрия, където трябва да караме някакви коли, още не знаем точно какви. Много се надявам да е Формула 4 болид някакъв. Много се надявам да влезна в него, защото имам моите опасения. Но да, почваме на Starvation от утре. От понеделник. Днес какво е? От вторник. Петък. Колко калории, а? Понеделник е почивен ден. От вторник. От вторник вече със сигурност спираме. Това, което остана да направим, може би да се разделим с нашото OG. Нашето вдъхновение. Надявам се да ви е било забавно това, което направихме. Ние със сигурност се пръстахме от забавление, от кеф, малко и от нова работа. Но какво да се прави? Едното след на другото. Аз лично съветвам всеки, който, ако има такова друго събитие след няколко години, участвайте, защото е супер забавно. Има какво научите, докато правите целият проект, количка, бюджети, време. Със сигурност е яко, така че участвайте, колкото повече, толкова по-забавно. Да, това беше. Не знам дали стана много. Така има ние вини няма край. Абе, не мога да не кажем едно огромно благодаря на Борко, който ни остави тук да правим каквото си искаме в продължение на не знам колко време. И даже спахме тук по-много време и какво ли още не. Борко, thank you bro, че ни даде всичко. Почти нищо не щупихме. Ударихме се в мотокара, ама на него нищо му няма. И дано ни пусне пак.